Здравейте, хора, и добре дошли в 10-ти епизод на Last Day on Earth Survival. Сега трябвам да отидем тук, за да видим това направи ли. Да, хора, имаме 36. Да видим. Малко играх извън камера и направих това на къщата само. Тук имаме 6 вече. Би трябвало да ни стигнат. И сега, хора, е време да апгрейднем стените. А сега делат. То, нали? То. Хора, но съм тъп. Аз трябва да правя. Не. 6. 8. Хора, къде имам 2? О, май. Ма къде имам 2, бе? Тук умих. Мисля, ако прямо откъде да... Ми време да ги апгрейдвам. Айде слагам така. Тая не мога, защото колко ми липсват. И аз сега имам още 2. Хора, отивам да цепиме, ако има камък. Стига, бе. Не ми трябва такова, май да ще го изкопая. Така, изкопахме го. Сега да видим друга да има ли. Има ли? Не. Нещо няма. Нещо няма. И хора, странно е да имам камък. Сега да. И там нещо да не съм ставил. Ще си направя 3 капана. Идвам тук. Капана. Въже. Хора, отивам да фармя. И ще се видим в камената зона. И хора, там навлезох и започва да ме гони тук зомби. И дано да не ме наплюи или ме убие. По-добре да ме наплюи, отколкото да ме убие. Ще го взема. Така. Сега оръжие. Това колко бе? 45. Това бе 17. Много ще взема, за да не си хъба по-силно. Така. Айде. Чупи. Така. Щупихме. И има така зомби, да го убием и него. Колко бързо бия. Опа, умря. Нищо, сега поне, ако можем, ще отидем да си вземем трупа. Дано да можем. Моля да си го взема, моля. Може да умра, не знам. Но няма значение. Така.
сега на тука ми беше, нали? А, не! Аз съм си със всичко. Я. О, да, аз съм си със всичко. Ето колко бързо ги бия. Айде да го убиеме. Така. Ами хора, аз ще се върна след малко, като съм лутнал всичко. Тук няма нищо. Продължавам. Айде убий го. И какво има в този чест. И първо какво ще стане с тебе. Така. Какво има в чест? Да видиме. Карта за бункер, браво! Карта за бункер, браво! Хора, намерихме карта за бункер, браво! Това е нереално. Хора, това е нереално. Намерихме карта за бункер, браво! Хора, взимаме картата за бункер, браво! Не стой, кое не ми трябва, кое? Ей, това го махаме, вземаме картата. И хора, умитаме се. Така, умитаме се от тука. Умитаме се. Така, за да не ни убият. Беги, хора, не мога да повярвам. Имаме карта за бункер, браво! Или за бункер, кой беше, не ги знам те. Това е бункер Алфа. Това е бункер Браво. А това е бункер Х. Да, имаме карта за бункер Браво. Имаме карта за бункер Браво. Хора, не мога да повярвам. Как имаме карта за бункер Браво? Ама там ще може да отидеме чак като станаме 75 левел. Вау, не мога да повярвам, хора. Това се нарича късмет. Така, сега отивам и си я оставам. Задължително си я оставам. Така, ти не ми трябваш къде чест. Така, тук те слагам. Значи така ще си направя още... Не, това чест празен ли? Да, сега. Карта за бункер. Браво! За бункер, браво, хора. Това е, кажете ми, не е ли късмет сега? Не е ли късмет? Майко. Ами хора, ще се видим после, като станат тук още. И хора, готови са и отивам да си апгрейдна стената. На какви графики съм? Ултра. Така. Ултра графики. Къде? Тук. Така. И апгрейдвам. Айде, левел ап. И да видим какво има. Има. Айде. Вече имам 104 кръв. Така, сега. Мога ли да направя поне едно? Мога. И сега да го сложим границата. Билд. Ще го сложа тук. Що не мога? Ами, тук едно. Тук едно. И какво? 2 въжета не ми стигат. Ми трябва да имам сега тук. Нямам.
И хора, продължаваме да търсиме въже, но този път с папи. Нали бе? Да! Добре, така. Отиваме да търсиме папи, между другото, а намерих карта за бункер. Браво! И направо холодях. Така. Сега отиваме за въже. Не ми трябва... какво е това нещо, бе, хора? Отиваме. Какво е това зимно нещо сред нищото? Не знам, дядо Коледа живее там. Абе, той дядо Коледа в игри много не отива. Така, няма значение. А отива в Fortnite. Така стои. Да видим тук какво има, няма. Тук Само нещо не го спрятам. за какво дойдех тук? Убих го, я? Нищо не мога да го вземам. Убих го и той, я? Виж? Лап. Аз дори не съм видял. Така, чупа. И виж? Не бия. Какъв си ти, бе? Да, го бъзвато. Я, какво има тук? Не мога да виж. Води. Как? Води. Да, видях. Тук. Видях. Тук. Ми хора, тук няма нищо. Не. Трябва да има още зомбита. Води, може ли очакваш нещо? Добре да има. Това на МБП знамето. Добре да има забора. Не, защо? Няма значение, махаме се тук. И отиваме. Виж, какво си ми написал. После ще излезе. Не, аз ще излеза след малко. Отиваме тук в зелената Виж, зона. какво съм ти против. Видях, стига. Така, хора, продължаваме да търсиме въже. Ейде, бе. Хора, ще направя и това. Имаме вече въжета. Хора, вече имаме всичко. Връщаме се у дома. Така. Направихме го всичко лесно и хубаво. При бункера. Не мога да отида. Трябва да съм лево 40 и без това нямам карта. Защо? Тук без дома ти има. Това му е болно. Папи, ти и без това не разбираш. Що си с кецовете? На HPZ. Така, да си видим левела. Какво? Видите се. Това. Още един левел. Много ясно, че ще бъде за кръв. Confirm. Така. И е време да построим още един капан. За кой? Да имам, защото трябва да построя. Капан, ето. За чудовище. То къде ми е? Едно въже само имам. Значи, тук и ги взимам. Ето, 7 въже. Казах ви. И е време да направим още един трап. Крафт. Така. И билд. Слагаме го тук. Така. И опа. Айде! Така. Така. Сега. Хора, сега отиваме другаде. Сега отиваме в жълта зона. Доклада. Това не е статуя, това е човек. И тя да го убиеш ли? Не. 20 левел. Тук пълно мога. Хора, отиваме тука. Или ауто да натисна пак. Ето, аз нямам. Отиваме оранжева зона.
Да видим какво има там. Така. Му правиш видеа. Ми права, нали? Трябва да имам абонати, вече имам 25. Хора, забравих да ви кажа, оставете един лайк на видеото и се абонирайте за канала и задължително с камбанката, за да качвам още такива видеа. Но сега трябва да си извада това така и да ги убия. А не те мене. Help, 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 help me, help me, help me. Така. Няма да излизам или трябва да излеза. И пак ще влезам. Влизам. Така. Влезнах и да видим какво. Дано пак да не ме подгонят. Така няма. Влизаме тук. Така. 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 Всичко е на 100. Защо сме? Така. Къде сте, бе? Елате, бе, елате, бе. Елате, бе, да бе, мони, бе. Елате, бе. Майко! Бате, знаеш колко сте ми лесни, бате. Глей. Само големия е лесен. Не, бе, глей. Сваля му по 45, той ми сваля по 10. Много малко, бе. Как се подхлъзна и изпардя накрая. Така. Въже, взимам. Това го взимам. Така. Чупа камък. Дано да не ми се чупи кирката. Да, дано. Здравейте, хора, махам ви. Папи, я виж. Ехо. Здрасти. Ядосан съм. Искам да съм... Ядосан съм сега. Сега съм ядосан. О, показах му среден пръст. Къде, бе? Не, бе, героя ми показва среден пръст. Ти как имаш 80, бе? Така. Идваме, убиваме го. Идваме и него го убиваме. Ами хора, тук няма какво интересно, само се бия и ще се върна, когато има нещо за гледа. И хора, да видим какво има тук. Така, тук има водичка, която ще изпия. Така. Манеле, мани, гони, хау. Тук какво има? Тук какво има? Тук няма нищо. Какво има тук, хора, да видим? Тук има гума, не каква гума взимам. Взимам това. Това го махам, взимам. Така, я да видим тук. Така. Какво има тук? Така, я да видим. Няма място. Или... Така. Това яко не ми трябва. Така. И събираме дърво. Тук имаме 3 такива. И тейк. Не взехме нещо. Така. Чупиме. Да взимаме още дърво. И още експи. Така. Хора, тук ще убих човек. Той има брадва, но нищо полезно. Има раница, която ще я взема. Така. И продължаваме да се... Така, хора, дигнахме още един левел. Така. Това не ми интересува. Ами хора, махаме се и ще се видиме някъде другаде. Айде бе. Така, хора, сега тук да видим нещо може да направим я. Абе, аз съм гладен, хора. Майко за малко ще я да умре от глад. Това.
Не, хора, не знам как да се размножават. Пишете. Не, то няма как да пишете. Така. Сега хора да видим тук. Какво имам? Така имам врата. Имам така. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това може да сложим нещо много хора. Да. Така раници имаме и не знам как да вземем нещо така. Да видим. Тук още какво има. О, помпа! Така. Я тук нещо има ли? Има ли? Тук ми трябваше за мотора. Добре, трябват ми още 14 такива. Така, имам. Колко имам? 20. Взимам ли? Ще строя. Така, я тук имаме ли болтове, които ми трябват? Не. Нищо. Слагам, така, имаме 20 от 20. Още какво не трябва ми да са такива. Още две такива, две гуми, една дръжка и едно огледалко от... Аз не знам те откъде да ги взема, така. Тук слагам тая гума. Така. Тук няма нищо. Не съм готов. Няколко енергия имам да видя до някъде моли да не. Първо да видим дали може да се крафна армур. Той изиска нещо. Той много изисква. И ще бъдем така. Отиваме тук, слагаме. Така. Оръжие нямаме. Може ли да си направя оръжие? Това не мога. Това също не мога. А това какво е? Това мога. И ще си го направя. 5 такива болча. Така. Направих си така и го слагам. И сега хора отиваме някъде да видим какво има наоколо. Тук е нещо интересно. Имаме много малко енергия. Ако сигурно отида до тук и се върна, няма да не стигне. И тук ние ходихме. И тук колко ми е 30, няма да мога да се върна. Ще строя. Така, хора. Не мислете, че не строя. Ние няма да отиваме никъде. Няма да отиваме, защото не можем. Така. Ще направя малко. Така да си имам аз. Колко да имам? Влади, Да. добре ли е? Добре е, всичко е идеално. Да видим тук. Не. Хора, ще се видим после. Хора, мисля това да бъде от днешното видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите лайк на видеото и задължително с камбанката. И чао, това беше от мен и до следващия епизод.